Здравейте, здравейте, любители на италиански език. В днешното видео ще си говорим за въпросителната думичка дове. Дове, къде? Това е темата на днешното видео. Дове, дове, къде? Дове е, къде е? Дове, къде? Дове е, къде е? Ще разгледаме различни ситуации, ще се упражняваме да говорим заедно и като цяло ще бъде интересно и приятно за вас. Останете с мен през следващите 10 минутки, за да разберете как можете да учите италиански език заедно с мен. Как ще процедираме? Първо ще говорим само. Ще ми слушате аз какво произнасям и вие ще се стараете да произнасяте заедно с мен. А след това ще ви покажа и как изглеждат отделните ситуации в писмен вариант, така че да можете да ги видите и който от вас желая да може и да си ги припише. Дове на италиански означава къде. Това е въпросителна дума. Среща се в два варианта. Дове, къде, или дове е, къде е. Ако искаме да попитаме къде се намира нещо, дадена сграда, предмет и така нататък, човек, животно и прочее, можем да кажем или дове, или дове е. Къде, къде е. Тук, qui, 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 там, ли, ли, ли. Дове, къде, qui, тук, ли, там. Аванти, напред, аванти, avanti, indietro, назад, indietro, indietro, dentro, вътре, dentro, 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 fuori, вън, fuori, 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 in diagonale, diagonално, in diagonale, in diagonale, in diagonale, a sinistra, naляво, a sinistra, a sinistra, a sinistra, a destra, надясно, a destra, a destra, dritto, направо, dritto, dritto, sempre dritto, пак означава направо, sempre dritto, sempre dritto, sempre dritto, su, нагоре, su, su, giù, надолу, giù, giù, su, нагоре, giù, надолу, su, нагоре, giù, надолу, sopra, над, sopra, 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 sotto, под, под. Сега нека да ви покажа и как изглежда днешното обучение в писмен вид. Дове, qui, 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 qui. Dove, lì, lì, lì. Къде, тук, qui. Къде, там, ли. Напред, къде, напред, avanti. Къде, дове, назад, indietro. Къде, вътре, dentro. Dove, dentro. Dove, dentro. Къде, вън, fuori, fuori, fuori.
Dove in diagonale, diagonalno, in diagonale, in diagonale. Dove? A sinistra, a sinistra, a sinistra. Dove? A destra, a destra. Dove? Направо, dritto, dritto. Dove? Sempre dritto, sempre dritto, sempre dritto. Dove? Su, nagore, su, su, su. Dove? Giù, nadolo, giù, giù. Dove? Su, dove? Giù. Dove? Sopra, над. Dove? Sotto, под. Или, сега ако обобщим всичко. Dove? Qui. Dove? Lì. Dove? Avanti. Dove? Indietro. Dove? Dentro. Dove? Fuori. Dove? In diagonale. Dove? A sinistra. Dove? A destra. Dove? Dritto. Dove? Sempre dritto. Dove? Su. Dove? Giù. Dove? Sopra. Dove? Sotto. Хайде сега да произнасяме малко заедно. Qui, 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 qui. Lì, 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 lì. Avanti, avanti, avanti. Indietro, indietro, indietro. Dentro, dentro, dentro. Fuori, fuori, fuori. In diagonale, in diagonale, in diagonale, in diagonale. A sinistra, a sinistra, a sinistra. A destra, a destra, a destra. Dritto, dritto, dritto. Sempre dritto, sempre dritto, sempre dritto. Su, su, su. Giù, giù, giù. Sopra, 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 sotto, sotto, sotto. Ето това бяха някои от най-често срещаните думи, които ви показах. Това са тук, там, напред, назад, вътре, вън, диагонално, наляво, надясно, направо, нагоре, надолу, над, под. Всички тези думи са често срещани в италиански език и те се употребяват много често, когато зададем въпроса къде или къде е. Дове, о, дове е. Ако желаете да учите италиански заедно с мен, вижте първи коментар, който съм сложила под това видео и кликнете върху линковете, които ще видите там, за да можете да се свържете с мен и да учите италиански. Това беше всичко от мен. Пожелавам ви прекрасен ден и до нови срещи!